Здравейте! Днес проверяваме колко скина имам. Докато аз проверявам, да се абонирате и да харесате видеото за още подобни видеа. Така, първо започваме с Едгар. На него имам само един скин, за съжаление, и той е този, който не е лош. Продължаваме с Лу, който имам този скин, който бива. И да, следва Пайпър, на който имам бруталния скин с пеперудите. И да, имам и розовия, който е подобен на началния. Следват Лаури. Имам само този скин, те не имат други. Така, Анджело имам този скин, елф, който е як. Да. Следва Бъс. На Бъс имам много скинове. Това е от Brawl Pass май. Да, от Brawl Pass имам всички тези три скина, сега ще ги видите. Всички тези. И нека да стигнем които са страхотни, просто са уникални, много яки. И този, който е от евента с яйцата, който също е як. Така, следва Ръта, така му казвам аз. Имам този, който май беше от Brawl Pass. И този, който не знам откъде е всъщност. Така, следва Дък, който имам само този скин, както видяхте. И Мелоди, за съжаление на Мелоди нямам скин. Но така, Сърч имам този наистина много як скин, който е някакъв рицар. Шели. На Шели имам този скин, който е някакъв почти същия като нормалния. Имам PSG скина. Не играя с него много често, но имам класик Шели, който е обикновен. Следва Нита. На Нита имам Панда Нита, който е бива. И Коала Нита, който също бива. Така, следва Колт. На Колт имам този, който е почти като началния. И този, който е страхотен, в смисъл това е един от най-яките скинове за мен. Dynamite, този, който също е един от най-яките скинове, защото е смисъл много як. 8-bit нямам скинове, на тези, които не играят нямам скинове. На Пени имам Бъни Пени, която е от началните май беше. И Dark Bunny Пени. Така, Бо имам само този скин, както виждате, той не е лош. Тара има... нямам малко скин, смисъл, добре. Сквик имам само този скин. Така. Беше най-ефтин. Така, Лили. На Лили имам само този, който е ягода. Брок. На Брок имам този, който е почти обикновения, с малки промени. И този, който беше от яйцата май също беше и той. Така, Рико нямам скинове, защото не го играя. Франк нямам скинове, защото пак не го играя. Нани, мисля, че да, и при него нямам скинове, защото не го играя. Максимум тази, която е добре. И тази, която е също много як. Леопард Макс, наистина много як скин. Бул, мисля, че нямам, да, нямам на Бул. Примо имам този скин, който е добре. И този, който е як, сравнително як с другите. На Барли имам само този златия. И да, аз нямам ID. На Роса имам тези два уникални скина. И много се гордея, че ги имам. Този и този. Наистина са много яки. Така, следва Джеси. На Джеси на Джеси нямам скин. Дарио имам. И е този. Карл. На Карл нямам, защото не го играя. На Джаки май също нямам, защото не го играя. На Емс имам този единствения, който е добре. Стю имам този, който е почти същия като първия. И този, който е добре. Следващия Би имам този силно
Не, този уникален скин. Гриф нямам, защото не го играя. Бони имам тази. Тя е... Има кеф много, ама бива, нали, скинче. Гео. На Гео нямам. Сам също нямам. На Манди имам само този, който е добре. Ханк нямам, защото това е най-слабия броуър за мен в играта. Мортис имам два. Този, който е почти обикновения, само с шапка, и този, който е плажния. Жанет не играя, Мико не го играя много често и нямам скин. Леон имам два скина, който той е, нали, як, и този, който ме кефи повече, защото е някакъв. На Амбър нямам скин, на Поко никакъв шанс да имам, защото просто не го играя. На Грей се очудих тук, че имам този, но имам го. На Ив нямам, защото са скъпи. И да, на Санди мислех, че имам синята, обаче явно нямам. На Тик абсурд да имам. На Гус да, имам ето този. На Спраут нямам, той е слаб за мен. И на Печката нямам. Лайк, сабскрайб и чао!